Здравейте на всички, добре дошли в втори епизод. Ще играя Майнкрафт. Тук отново сме с нашата хубава самотна къщичка. Определено е тук самотната ни къщичка. И ето, ако виждат някакви промени, никакви промени нямаме. За тези два pleasure плейта, който в момента съм сложил. Но може да забележите, че вече имам таймер, който показва колко снимам. Мисля, че тук имаш нещо пекано. Да, бе, аз го изядох. Добре. Добре, виждате го, че ми как. Виждам пауза. Така върнахме се. Господих коня и му възвърнах много животите. Ау. Значи, когато той мина, само моята кръв. Бях засял от късменца. И някой, който се досещам, кой ми го откраднал, в това. В клипа ще погледам и ще разбера кой ми е пипал нещата. Така след дълго търсене видях, че приятел ми Мехмет ми е откраднал сидорите. Сега мисля, че ще му скарам. Но сега, тъй като е вечер, не мисля, че трябва да отида от тях. Не мисля. Искам да мисля, че... коня ми! Малей, коня ми! Май трябва да взема въжето, е. Сега ще трябва да го бутам до там. Де? Да го бутам до там. Така. Добре. Дали може коня ми да се катири? Не се намеря. Да, ще дам на пауза. Така мисля, че не съм ви разказал за фермата ми. Да, брат ми се е вълнува нещо. Направо съм го така... Така мисля, че не съм ви разказал за фермичката ми. Извинявам се отново. Тук имам да се вкара с те прасета. И ги омъжих с две морковчета. Мисля, че тук кошка и тук се харесват. Знам също никога. Като чувам някакво зомби. Ти как избях, ма? Еднопосочен билет до критика. Искаш критикал ли, бе? Що искаш критикал? Тъпо. Оса. Меча на смарта, зато и се казва меч. Защото убива хората. Като ме са чупи, ще направя нов меч на смъртта. Този епизод ще търсим сигурно диаманти. Айде да тръгваме към малко пътешествие. Защото мисля... Добре, лагна ми. Става почна да ми засича. Да, определено ми засича. Ако дам на... Така, май спря да ми засича. И остава момента. Май трябва да взема нещо по-хубаво. Добре, че имам броня. Добре. Предполагам, че беше тук някъде. Мината ми. Но сега ще видим. Чакай. What? Аз пък що си мисля, че на това ми било... Мината. Пък то ми е... Ей там. Като видях къщата се обърках, но ще я слагам точно през миналото му пътуване. Миналото ми пътуване. Да, това трябва да е пътя, защото тук късам цветята. Аре! Бре, Май не биваш да давам много луд. Така спрява да ме засича. Ето, определено ми е било тук. Много дълго мина, бе. Бе. Беше дългичко пътуване.
Мисля, че има зомби някъде. Ще бъде си премостя меч. Кул. Кажем ти. Слава богу, имам торчове. Ще да се наложи да тръгвам с нови торчове. Добре, че ви правя клипа на чувствителност. Защото нещо такова. Тази клип няма да е много дълъг. Просто къстик май ще бъде. Значи, след няколко дни ще имам нов таблет. Зато и този свят няма да го има в моя таблет. И снимам на някой друг път, защото сега няма да ми донесат таблета. Но се тая. Сега поне правя клипове и на тренор ще мога да правя клипове. Само че ще има една малка пречка, как ще снимам клип. Тук намерих една пречка. Вместо да намеря друго, от диаманти намерих той. Така върнем се. Аз тук правя са една кирката, бе. Как летим? Мисля, че... Така. И така, върнах се. Сега ми се добира той колко от премалко го намерих. Мисля, че този епизод няма да може да намерим диаманти, доколкото знам. Той ще плати, бе. Не си вярвам, че съм събрал 799. 799 абонати, защото ти използваш ботове, аз никога не използвам ботове. Така че постарай се малко повече да получиш истински абонати, а не фалшиви. Ти използваш ботове. Така, зрители, не са абонати за Touchplay TV, защото той използва ботове. И понеже той използва ботове, почти не е редно да използва. Така, мисля, че само тук да чупя. Ще мога да го закрия. Почваме и тъй. What? Така. Така, нещо друго така. Ще това ще бъде за този мой епизод. Мисля, че няма да може да намерим диаманти. Но сега намираме кол. Така мисля, че добре сега ще купая пенеч майник само напред. Така, добре. Чух се развя. Диаманти! Диаманти! What?
протокол. Лелей. 4 диаманта. И да, хора, да ви харесал клипа. Бъдете за мен. Дайте поощрен вот за клипа. Дайте лайк. И гледайте да правите малко повече клипове като мен. Въпреки че аз ще правя малко по-дълги клипове. На 15 минути може. Добре, мисля, че няма нахрани той. Но все пак се свършва работа. Тъмно и нещо след да се прибирам къщата ми. Сега... What? За тук нататък идват само крипари. Супер. Тъкмо къщата ми. Кажем, че няма никой в къщата ми. Добре. Супер. Ама има човек пред къщата. Не, няма. Добре. Това добре става. Така, това мисля. Нямам време, затова ще го щупя с кирка. Не. Добре. Нищо май няма да стане. И най-накрая. Мисля, няма нищо в честа, нали? Я раните ми дали са свършили. Не. Приема още 14 рана. Така. Искам да ви покажа някои работи. Захарна тръстика. Тези мръсни води, не знам дали ще продължават още. Все пак. Все пак да си растат. Така. Добре. Няма да спирам все още, защото твърде рано за да спирам клипа. Нищо няма да правя. Освен да пека ераните и да... Добре. Може да се направя бутуши, но дали да ги направя? Не. Ще ги пазя. Така. Така. Абонирайте за мен клипа, дайте поощрение от канала ми, дайте лайки, пишете и коментарите дали ви харесва този разделяване и дали искате да снимате с мен и с някой от друг. Но срещи и да ви хареса. Довиждане.